за Тотнам, непроменен отбор от първото полувреме, брат Фридел. След това Кайл Уокър, Влад Кирикев, Ян Бертонген и Заки Фраер в отбрана. Ето и потвърждение на смените. Паулиньо, Сандро, Ерик Ламела, Люис Холби в халфовата линия, Джермен Дефо и Хари Кейн в атака, като Хари Кейн стои малко по-стрик. Сега ма чан за Хериньот! О, тук! Това няма как да не е дуспа. Решението на Битър е аут. Скъртетата на Хериньот бяха буквално свалени. Какво начало на втората част за състава на Вила? Ето за това изнасяне на топката ставаше дума. Вертонген при падането си не мога да разбера как това не е задържане. Това е кадър, който сигурно ще влезе.